Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега се спирам на една цяла група въпроси, която е изпратил Христо Пацев. И те са свързани с общото развитие на спорта и с разочарованието, което очевидно има в най-малка част от неговите почитатели. Самия той следи Формула 1 от 21 години и започва да губи интерес по няколко причини, които би искал да коментираме. Първо, гумите. Защо е необходимо гумите да имат разлика от 4 секунди в началото, в края на тяхното използване, а не се натискат максимално пилотите да правят едни наистина атрактивни състезания с тях. Второ, горивото, защо тя постоянно да се пести, да има толкова много ограничения в тази сфера. Двигателите, защо пак трябва да се използва 2-3 двигателя, изобщо да няма развитие в тази тема. Много подобни въпроси се въртят в пространството в момента, защото Формула 1 наистина не дава онзи спектакъл, който всички биха искали да видят. Напротив, разпределението на силите е много ясно в настоящата ситуация. Няма възможност да бъде разрушен по някакъв начин този модел, който пък ограничава дори малките възможности за малко повече атрактивна битка, дори за промяна на съотношението на силите, било чрез използване на гуми или чрез промяна в самите двигатели, които обаче да се правят в хода на самите състезателни уикенди дори. И така, започвайки отговора на въпроса, трябва може би да кажа на първо място това, че всички тези ограничения по отношение на работата само с един производител на гуми, по-малък брой двигатели, определен тип гориво, който да бъде много близък до горивата, които се продават по бензиностанциите, ограничаването на броя на използваните компоненти, примерно двигатели, за движещи системи, вътре всеки един от елементите в тях. Всичко това се правеше с презумпцията за намаляване на разходите. Абсолютно, никакъв резултат нямаше от цялата тази политика, никакви разходи не се ограничиха. Напротив, по-скоро формулата наистина загуби голяма част от атрактивността си с тези постоянни ограничения за това да внимаваш, да не претоварваш много от двигателя си, да не претоварва скоростната кутия, защото имаш реално пак няколко компонента, които можеш да смениш изобщо в нея. И то е евентуално след честото състезание, без да променяш предавателното отношение, примерно вътре. Какви ли не ограничения по отношение на тестовете, на използването на гумите идват от тази, бих я нарекал, псевдополитика за ограничаване на разходите и оттам изравняване на силите. Нищо подобно не се случи. Напротив, мисля, че формулата загуби страшно много с голяма част от тази политика, без в същото време да бъдат въведени другите мерки, които бяха свързани с това до някъде да се въведе някакъв бюджетен таван, нещо за което още Макс Мозли говореше, докато беше президент. Всъщност бяха въведени само половината мерки, които ограничават до някъде атрактивността на състезанията, а другата половина от мерките, които трябваше да има, за да се изравнят силите в спорта и той да стане наистина конкурентен и да има някакво състезание реално между отборите, не се случи. Тъй, че от тази гледна точка бих казал, че действително това, което наблюдаваме в момента, е следствие на едни дълги процеси, които сме коментирали неведнъж и които, за съжаление, се наблюдават изобщо в света. В футбола и къде ли не има едно подобно разслоение на отборите. Но така както е във Формула 1 и както е в настоящата ситуация, мисля, че практически никъде не се случват нещата. Откакто Liberty купиха спорта, имаше много надежда, че всичко това ще започне да се променя. Напротив, това, което се вижда, е, че Liberty по-скоро се опитват със същите схеми на финансиране на спорта да печелят пари по начина, по който това го правеше Бърни. Така че няма много
добра надежда, че всичко това рязко ще се промени. Дано наистина за 2021 година, когато всичко в настоящия формат на спорта отпадне, да бъдат въведени някакви по-разумни правила, по които състезанията да станат по-интересно. Иначе не всички тези ограничения нямат логика. В смисъл, използването примерно на по-малко количество гориво е свързано с общата тенденция в автомобилостроенето за по-ефективни двигатели, за по-малка консумация. В тези елементи има смисъл, със сигурност, но специално по отношение на гумите и по отношение на това, че формулата се опитва чрез изискванията си към Пирели да направи спорта по-атрактивен. Това е истинско безумие, защото Пирели отнесоха страшно много критики през последните години. Аз не знам какво им носи участието по принцип в Формула 1 като световна познаваемост, може би и на марката, но в същото време те правят това, което си иска от тях. Казах им, направете много меки гуми, направиха. Направете гуми, които да са по-здрави, направиха. Смисъл, опитва се да направи спорта атрактивен единствено и само чрез използване на гумите и чрез някаква стратегия в тяхната работа. Това е един доста, как да кажа, според мен, лично много ограничен начин, по който можеш да направи състезанията достатъчно добри. Просто е много трудно в един единствен компонент да създадеш такава интрига, че да стане спорта интересен. Да, ето, отбора на Хас тази година се проваля, колата им е много бърза, но в големите битки и Мерцедес, и Ферари, и Ред Бул, горе-долу, каквито и гуми да им дадат Пирели, с ресурсите, които те разполагат, практически ги използват в много по-голяма степен. Да, винаги има проблеми. Миналата година Мерцедес, примерно, имаха в първата половина на сезона. Сега Ферари тук-там не успяват да настроят точно автомобила си, но като цяло е доста странна тази политика. Има надежда, разбира се, че в Liberty, Рос Браун, хората около него започват да търсят варианти, които да са наистина по-работещи за това спорта да стане атрактивен, при положение, че те много ясно виждат, че голямата схема няма да се счупи. Тоест, Мерцедес, Ферари, Ред Бул, големите няма да позволят да има някакво, кой знае какво, изравняване на силите, гледна точка на финанси. Това е, според мен, вече очевидно за всички. И затова сега, евентуално, чрез промяната на спортните правила, примерно говори се много активно за една схема, която според мен би била добра. В квалификациите да се дават точки. Най-бързия в квалификацията да взима примерно 10 пункта, първите 10 надолу да взимат с по една точка по-малко. След това обаче да стартират в обратен ред, първия да е на 10-та стартова позиция, за да има поне някакъв елемент на състезание. Да, пак ще има много стратегия, но все пак ще има изпреварвания, поне в първите фази на състезанията, реални изпреварвания, борба за спечелване на pole position първо в събота и след това борба за изтегляне по-напред в колоната. Може би има някакъв смисъл, защото те виждат, че политически нещата няма да се оправят. И с това вето на Ферари, което има в момента, обаче една такава схема, ако това вето не отпадне, за което говорихме в един друг отговор на ваш въпрос, много трудно ще бъде прокарана и такава политика. Да видим все пак какво ще се случи. Не бива да бъдем песимисти, пак казвам. По отношение на големия бизнес, за съжаление, не се вижда светлина в тунела. Дано в другите компоненти да има малко по-позитивни развития. Благодаря за въпросите на Христо Пацев. Ще бъдем отново заедно скоро.